And this is how it goes. Здравейте хора, аз съм Бенярката и днеска ще тестваме Battlerama. Понеже тя е скорошна карта, но аз никога не съм играл и това е малко проблем, защото изобщо не мога да игра с нея. Ето тук пробвах се да направя един дек, не знам как съм се справил, стойте да апгрейдвам малко Battlerama, че ме е на много малко ниво. Добре, пето ниво, не знам, става. И в края на клипа ще направя един chest opening. Добре, нека го тестваме този дек. Дали ще стане. Да се надявам да стане. Ще играя Giant, Wizard и за тях Battlerama ще пусна. Той ни пусна така, но ние директно ще го атакуваме. Този имам боулер. Пускаме на пекта. Взехме кулата. Браво. Браво на нас. Ще пусна Battlerama на танки. Я спирате, за да го замръзя. Според мен става супер този дек. Не знам вие как мислите, но според мен е доста добре. Много е гаден това. Много е гаден Dark Prince, защото убива скелетен армии и направо те размазва. Много е опит. С кога пуснах варианта, кога трябваше да игра. Той има посланик пеката също. Тотално ни разби. Уизър. Аз няма как го набия демче. Да го убият, добре уби го. Събираме за Wizard. Супер, сега докато ги бие. Събираме за Giant. Дано се удари. Удари се супер. Пускаме Battlerama да го засилва. Отзад Ice Spirit. Голем има. Ние ще пускаме така скелетен армия. Айде! Пръснахме го. Wizard. Бързо пускаме. От другата сега пак Battlerama. Не ни интересува и го взехме 3 крауна. Супер. Този дек става, работи. Супер. Нека изиграем още една игра. Деветка. Направяме good luck. Защото този дек трудно се спира. Пускам си Giant отзад. Как ще ми пусне принцеса? Ми трябва принцеса, доста случаи ми трябва. В доста случаи така ми е трябвало принцеса, ама като я нямам. Например, сега с принцесата този ден ще стане много готин. Много мощно ще стане. Покачим елитки, директно Battlerama си бие по кулата. Тая елитка ще остане така да бие демидж. Колко много демидж ще наби. Не вижда, че толкова много демидж ще набие. Ще атака на другата кола, само
Няма. Ужас. Да, бута ми колата. И сега ще ходим бута на другата. Ще го пусна батъра. Трябва бързо да ги убие. Да убие Джер скелета. Ай, принцес, стига с това принцес, не го играйте. Не играйте, много е силно. Ще пусна тук принцеса. Бързо ще атакувам. Ей, наспамиха ни, защо така? Не, и сега бие по 1000 това. Джер скелета е много опнат, особено с бомбата си. Трябва нещо на второто суперстар, наистина много силно. Будна ни кулата. И ще изиграем още една игра. Последна. Ужас, това направо ни разби. Добре, ще играем също Марсо Риус. Да се надяваме да е малко по-лесен. Пускам тук джанта. Учила. Ужас. Пускам Ice Spirit. Enrage. И да успя да изтанки джанта толкова много демидж. Пак ще пробваме така, защото набихме поне малко демидж. 500 кръв набихме. Не 1000. Лека по-леко ще избутаме. Лошо, че идват на едно место, се събират Баторама и Уизера. Той май ни пусна и видя ни колко сме силни и се предаде. Ще му благодарим. И му взехме 3 крала. Беше това добра битка, макар и лесна, защото ни оставиха. И не беше толкова зле този дек. Не знам, вие пишете в коментарите как според вас как е бил. Добре, сега ще почнем да отваряме лека по лека. Първо ще е честа. Гол. Москитар, супер. Спира гоблини, не ги използвам. 71 гол. Дали бомбър. Пак спира гоблини. 61 гол, ужас. 1 мега милион. 8 роуджак, това е добре. Като засилва чест. 49 гол. Инфер Тауър. 8 роуджанта. 38 гол. 1 дорекет. 8 пести. Ужас. 189 гол, супер айспирти. 10 роуджанта. И последната карта 3 визера. Ужас. И нека в този краун че се крие нещо хубаво.
Добре, 451 голд. 2 джема. 3 милиона. 4 арчера. 6 инфертаура. И 45 канона. Има нещо друго за отваряне. Да реквестнем къде са литките. Ето ги. Реквестнем литки. Ще донейтна. Фарвал. С нещо, което мога да апгрейдна сега. Не мога. Добре. Благодаря ви. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Лекнете клипчето. Коментирайте какъв искате да бъде следващия клип. И чао!